прекрасна зора, от която изгряло слънцето на правдата. Така църквата нарича Дева Мария. Въведение Богородично е един от 12-те велики празника. Православната църква го отбелязва на 21 ноември. На същата дата е и денят на християнското семейство. 21 ноември се тачи като ден, в който благочестивите родители на Дева Мария, Йоаким и Анна, изпълняват обета си да посветят детето си на Бог. Ето как станало това. На този ден Йоаким и Анна събрали своите роднини и приятели и тръгнали с девата към храма. Първосвещениците и служителите в храма ги посрещнали с пеене на свещени химни. Дева Мария била поставена на първото стъпало пред храмовия вход и за почуда на всички присъстващи, не поддържана от никого, тя се изкачила свободно по 15-те стъпала и се спряла на най-горното. Първосвещеник Захария въвел пречистата дева в светая светих. Праведните родители принесли дарове и жертви на Бога. И след това, като получили благословение от свещениците, се върнали с роднините си в Назарет. Радуйте се, люди, радуйте се, и веселите се, известие за честването на празника Въведение Богородично е от края на първи век. Прави се възпоменателно тържество и цялото християнство празнува въвеждането на Богородица в храма. С решение на Светия Синод на Българската православна църква от 1929 година, празникът Въведение Богородично в България се чества и като ден на християнското семейство и на православната християнска учаща се младеж. Пречистият храм на Спасителя, многоценният чертог и Дева, свещеното съкровище на славата Божия, днес се въвежда в Дома Господен, съпровождана от благодата на Божествения Дух. Нея възпяват ангели Божии. Тази е небесното селение. Добра среща, уважаеми зрители! Честит
двоен празник, въведение Богородично и ден на семейството. Останете с нас и попийте от празничната атмосфера и на този брой на Да сме живи, да сме здрави. Преминаваме към фолклорната част на днешното предаване. Първото, което искам да ви кажа сега е, че въведение Богородично слага началото на коледните пости. Денят се свързва с настъпващата зима и очакването на църковните тържества около Рождество Христово. В трепетно очакване на тези празненства, нека да видим първото фолклорно изпълнение за днес. Един от задължителните обреди на 21 ноември е така нареченото семейно ходене на църква. Това символизира влизането на 3-годишната Мария в храма и напомня на бащи и майки за духовните им задължения към децата. Сред вярващите битува убеждението, че представени на Бога, децата ще растат благочестиво и в послушание към родителите си. Bye.
Всички знаем, че от нашия народ Богородица е считана за закрилница на дома. Тя е смятана и за покровителка на майките и малките деца. Добре е да научим обаче и как в старо време се отбелязва празника Въведение Богородично. Според историческите извори в миналото празникът Въведение Богородично се е чествал в ограничен кръг, само с родителите и уния от децата им, които все още не са встъпили в брак. Всички отивали заедно в храма, за да измолят за семейството си здраве и благоволение. След това в дома се събирали около семейната трапеза. Когато вечерята приключи, оставали софрата невдигната. А това се правило, защото хората вярвали, че Богородица ще дойде през нощта, ще си хапне и ще благослови дома. Thank you.
в днешния ден на два празника – Въведение Богородично и Деня на християнското семейство и младеж, е добре да си припомним и моралните норми, по които вярващите християни възпитават децата си. Не бива да забравяме, че християнските нравствени ценности от Светото писание се възприемат като норми за поведение и в светския живот. Сред тях са любов към другите, смиреност, състрадание, уважение, милост, жертво, готовност. С пожеланието по-често да си припомняме тези ценности, за да бъдем по-добри едни към други, нека да звучи и следващото музикално изпълнение за днес. Село мое, село, мое родно село, няма да те забравим ни, бащината каща, че ми шири стари и гиргини на цъфтя. Шири стари и гергини нацъфтяли. Майчина усмивка няма да забравим, преградки нежни, ласки добри, колко много матки тя е живяла, да си добри, колко много мати тя е живяла, да отгледа, че дата си добри. Песни на жатварки, свирни на кавали и тропот на званци, хората по седенки и помердани, няма да забрави мени, хората по седенки и помердани, няма да забрави мени. Село мое, село, мое родно село, няма да те като можем, песни ни ще пеем, и ще топлиме сърцата си. И докато можем, песни ни ще пеем, и ще славим селото си ни, и ще славим селото си ни. Следващата една минута следва да ви припомня ноемврийския въпрос. Затова, ето, припомням го. От кой декемврийски празник, според народния празничен календар, започва подготовката за Бъдни вечер и Коледа? Отговорите ви на загадката за месец ноември очакваме на адрес град Велико Търново, пощенска кутия 27, за да сме живи да сме здрави, както и на телефон 062 62 34 64 или на имейла на предаването da.sme.живи.здрави@abv.bg. Срок за отговор имате до края на ноември. Майчинко, слава!
са днес, остана да видим само финалното изпълнение. Преди него обаче трябва да уговорим следващата си среща с вас. Уважаеми приятели, да сме живи, да сме здрави, може да гледате и на 30 ноември, когато е Андреев ден. Сега ви оставям да почетете Въведение Богородично и Деня на семейството според традициите. Сходене на църква и семейна вечеря. Довиждане!